и с прогнозата за времето днес за страната ще бъде предимно слънчево, а температурите вече над нулата. Очакваме максималните стойности да са в интервала между 2 и 8 градуса. В района на София през деня ще бъде около 2 градуса. Налягането ще се понижава, но въпреки това ще остане по-високо от средното за месеца. Слънчево време ще има и в планините, където ще духа до умерения вятър от изток, по-късно от север. Там температурата на височина от 1200 метра ще достигне едва минус 2 градуса. Предимно слънчево време се очаква и над по-голямата част от Европа. Времени за облачавания ще има над британските острови, а също така и над скандинавския полуостров, където по-късно ще има и валежи от дъжд. Валежи от сняг се очакват в района на Европейска Русия, по-късно през деня и в южните части на Италия. В останалите части от континента ще бъде предимно слънчево. В утрешния ден в страната ни предстои слабо повишение на температурите. Облачността ще бъде разкъсана, виждате, дневните стойности ще са около 8-10 градуса. В сряда обаче отново за облачаване възможни са слаби превалявания от дъжд и сняг. Температурите ще се понижат с няколко градуса от четвъртък, слънчево и по-топло време. Толкова за сега от мен. Желая ви хубав ден!